Не, брате, то ще фризва. Аз съм убийца, бе! Как ще ми фризваш линията, бе, братле? Аз нищо не мога да направя също и ми кажеш да се бия. Не! Защо ми даваш тези карти стига? Шах! Пукай! Какви са тези реклами? Не искам да слушам тъпи реклами! Като искаш си... Ай, какви са тези тъпи реклами, бе? Братле, тука някаква тъпа реклама за Lineage 2, брат. Благодаря. Аз... Уху! От тебе! Най-накрая да го убия и после майка ми звъни! Ало? Ти си най-голямото копие създадено от тази вселена, братле. Дано майка ти да не те обича, братле, да те застреля на едно място. Кучето да те изнасили в газа. О, не, братле. Баба ми звъни, че, какво подявали ти? Ало, бабо? Как да те позна... Е, нали сутринта ти казва, че си ти мен ден? А, бабо, моля ти се, казах ти сутринта. Айди, чао, бабо. Не, че не може да биш, защото имаш тоя айтъм, педерас, ти биш ability power. Какво да те пил, да? Ай ти ми кажи. Ще да пусна! Ай, би си майката! Е, би си майката! И би си майката! Братле, не, наистина! Искам кучето да те изнаси пред газа! Искам кучето да те изнаси в газа, брат! Да не се намираш на тази планета! Ти малко пише ме! Тестеник такъв! Лилия Мейн, братле! Смърф е свака към, брат. Кой те роди, бе? Кой те роди, за да ми играеш такъв педалски начин, братле? Анаронити, кой те роди, бе, братле? Кой те роди, че да му стисна ръката и да му изсъхна, брат? Да му изсъхна топките! Не. Фака на игра, пак мишката им се вижда! Какво си ти, бе? Буквално имах 12 карта, то с какво ми наспами! Бах ти забавен. И пак е по-бърз се стига, бе! Как си по-бърз, като си те с дърлейшения си бързина, бе, човек? Как се родиха твоите ръце, бе, брат? Не, Сленда, моля ти се. Ма човек, той беше бати тъпото, той на мен ми лаги на гъста сега. Братле, той с никога няма си оправя тип оптимизейшън, бе, брат. Как ще ми... О, много хубава игра, много иди, какво си правят. Всяка трета секунда, когато стъпя в тъпия мап на тази игра, брат. Айде, компютъра ми умира. Компютъра ми умира, защо? Защото играта я бъхат с още големи глупости. Оптимизейшъна на нулата ще остан, брат. Fucking... Тъпа игра, брат. Майка му дай. Ау, мъде! Топеле! Ще ми се прави интересен. Ще ми играе Лилия, брат. Ще ми фризва линията. И ще ми се прави на най-професионалния Лилия герой. Братле, дано майка ти да те остави на... Дано майка ти да те изостави, както Eminem майка му е изостава, братле. Както Eminem няма баща, дано твоя баща се изостави, ти и там на Бахамите не се занимава с тебе, брат. Левел се, оу, фук ли шибано, не, добре, банско дете.
Оооо, нямам търпение да тавкам в майка ти корема. Нямам търпение да тавкам в майка ти корема. Не. Ти не заслужаваш да живееш. Покажи ми още един път Evo 7, бе. Ей, действеник! Да се рендваме ли? Не, майната им ще страдат. Тествено, стоя ми под кулата, мами настинче. Нали още малко ще вземеш тринити и ще вече се гейм овър, нали? Мой кати, кати скоча като изнасилен така. Аааа, мама ти тупа! Еее, стига, бах ти забавния, бе! Нека не бягаш, бе! Майко ми, това е пълна защо джунгла. Това е оневоник ми пълна защо джунгла. Айде бе! Айде бе, станете го бе! Пълна защи лопета! Разк... Сто, нямаш ли стон, братле? Нокъм, кю, мил, бил! Е, стига бе! Бе в този демидж! Айде бе! Еее, бавната салона с Archangel Staff. Но си велика, бе! Ей, где го е? Аз съм под кое ми бие демидж? Айде, какво? What? От кое тази ме убива? Той ме уби със сей това, между другото. Толкова е силен, че просто се стана. Кой това бъде? Бейби, ме. Има блуба. Това в друго измерение. Ехехехе, ти си мега забавня, бе! Ти си мега забавня! Ма ти си толкова забавен човек, направо! God damn, ти трябва да си извадиш fuck бъдито, за да те подкрепя на всяка една ситуация, не че и ти си най-безполезното купене, което съм виждал цялата планета, брат! Jesus, аз ти си забавен, брат!